На стадион Бончук в Дупница разговаряме с Велизар Димитров, който отново стъпи тук, откъдето тръгна за големия футбол. Как се чувстваш на юбилея 40 години от спечелването на Купата на Светската армия на Марек? Супер се чувствам. На този стадион също съм и като футболист на Марек и на ЦСКА съм имал много хубави и приятни моменти. Обстановката ми е много позната. Срещах много приятели, изключително топло посрещане. Огромни благодарности за организаторите на събитието. Надявам се и за бъдеще да правят още такива хубави мероприятия. В последно време играеш почти през 1-2 дена, да не се готвиш за трансфер в ЦСКА. Ако се налага и ако куцат нещата, може да. Това е шега, разбира се, така се случи. Наскоро бенефиса на Юли Петков, днес е едно хубаво събитие. Краси Чумаков също очакваме следващата събота с нетърпение да се получи едно хубаво зрелище в Пловдив. И аз съм винаги за и откликвам с най-голямо удоволствие на такива мачове, въпреки че отдавна съм излязъл от форма. Приятно е да се видиш с момчета, колеги, с които отдавна си се виждам. Въобще всичко е страхотно. Тук бе и Стефан Милушев, който продаде в ЦСКА, ако не се лъжа, ли така беше? Точно така беше, да. Освен това и много време като президент по отбор имаше най-успешния си период. Не забрави и мачове. Стефан Милушев е човек, който е дал много на Дупница. Беше да бъде сред поканените, а също говори за присъствието. Казваш, ако се налага, влизам в ЦСКА да играя, ама какво се случва в селекцията като скаут на ЦСКА? Не с ново попълнението. Ами, нещата се случват едно по едно. Надяваме се, част по-скоро всичко, което сме запълнували, да бъде привлечено. Винаги е така, колкото по-бързо до отмъчета, толкова по-добре и за тях, и за отбора. Така че нещата се случват. И знаете какъв сериозен президент имам. Какъв сериозен човек е, така че никой не бива да се съмнява в че ще бъде изтискано и взето максимално най-доброто. Ти като човек близък до ръководството и част от ръководството, нали? Много фенове се питат, какво става с този треньор? Прави се селекция, но няма треньор. И това е единствено в компетенцията на Гриша Ганчев. Той ще реши кога да обяви дали ще има нов треньор или не. Така че нека да го оставим на спокойствие. Знаете, че такова решение е изключително трудно и много важно, което определя и следващата година на отбора. Така че той е достатъчно компетентен. Назначавал е десетки треньори през неговата спортна кариера. Нека да имам малко търпение в нивата. Ако можеш само да кажеш, ще има ли още нови футболисти? Що да кажеш, преговаря се? Всичко, да, естествено. ЦСКА никога не е било... Не е имало понятие, приключихме с трансферите, няма такова нещо и изключително грешно. Всеки момент, когато има нещо добро, трябва да се вземе. Така че процесът винаги е отворен. Дай Боже тези, които сме набелязали, да бъдат привлечени. Ще има ли централен нападател, тъй като Каранга не се знае неговото бъдеще? За всичко това зависи от бъдещето на Каранга. Да видим какво решение ще се вземе. Чето има да пристанци, че ви е да не е интересно. Николай, който е напълно нормално след. Всичко, което знае се.